аз съм. Извинявам се, мисля, че сте наясно какво ще. Нали? Значи, ако взема, само искам да ви кажа, ако днеска взема Биби, в този клип взема Биби, искам да стигнем 50 абоната и 115 лайка. Ще свием на един човек, който е 200. Малко ще се сваля летвата. Душа накъде. Враче да си взема. Леони да играе. С Леонката. Буквално най-доброто дуо. Крол и Леон. Legendary дуо, буквално. Като цяло нямаме много голямо. Като че ли? Само бъде за и 5 игри. Да. Знам, че хъпвам. Просто мога да го спра рано и късно ще спре. Но през това видео може и да не спра. Съм. Не се надявам да спре. Да, много е дразнещо. Само питам да нещо да. Вие имате ли канал и ако сте имали, нали е много гадно да хълцаш точно когато почнеш да стримваш. Да снимаш как ще тя. Да, тук си прав. Стига! Така ще да ви гледа! Наверно. Патица. Не патича, патица. Патича. Да. Не виждам как ще спечелим. Буквално не знам, майче имам само едно или две видеа на Brawl Stars. Да, съжалявам за това, като не. Видявам други игри. Да, Майнкрафт и... Друго майче няма. Брат, дай Едгара ми скочи и не ме оцелива. Моя акаунт имам само видеа на Майнкрафт. И оттам аз тук майко шилито ме гръмна. Шилито зад тебе представят това долу. Няма да направим, това да знам. Да, съжалявам, за това хора явно това не е било най-хубавото дуо. Искам само някой да му говори. Защо Годзила прилича на Бъз? Сериозно, човек, реално Годзила прилича повече на Бъз, отколкото самия Бъз на себе си. Това няма много логика. Това в кона е скин на Бъз. Аз пък с Спайк, с Куик. Ако чуете на Боян. Крол. Да, това е Крол. Най-любимия ми Леон. Винаги ги бъркам имената, не знам защо. Просто според мен Леон е доста по-лесен. Крол. Милиарди пъти. Да не кажем билярди. Не само ти мислиш така. Всеки на земята мисли така. Всеки, който е играл в Brawl Stars. Освен малките индусите, които на фабрика за дрехи. Да, или освен китайщата, които по цял ден правят публиките. Какво беше това? Много сме знали.
на тези акаунти сме много купи, ама... Погледни, имам един приятел, който не е знам купи. Найс! Чакайте да гледате приятел. Акаунта направо, те ще си почнал през този акаунт. Да, съм си купил Brawl Pass, купил съм си, значи, за сега съм покарчил 44 лева за Brawl Stars. И то тази седмица. Тази седмица съм изхарчил единствените ми пари за Brawl Stars, които са 44 лева. Даже може би надхвърлят 44 лева. Аз за всички игри, които съм играл през живота ми от 6 години игра, съм точно 0 лева за пари. И 0 долари. Браво! Ще ми ги спря играта. И... Тя не ми дава просто да... Тя мисля, че това е безсмислено. Просто е безсмислено. Най-безсмислено. Няма да е право. Така че пари за нещо, което не ти дава. Да, човек, най-безсмисленото нещо, за което можеш да харчиш пари, са балони. То това няма цел, да харчиш пари за някакъв балон. Някакво партия, някакво 3 годишно. Не, може да играеш една игра. На какво на главичка? Когато балона... Каписто, това е много лесно. Напротив, ако правите нарочно да губите и да пускате на стрим, трябва да нямате такова ще е... Като от брат Дане. Да, докато играме най-рандъм играта. Мен цялата игра зависи от мене. А това никога не ми се е случило до сега. Зависи напълно от мен. Днеска ти се случи. Поне 50 пъти. И много преди пъти ми се е случило, брат. Не ми се е случило. Една секунда по-късно. Да, бе, случило ми се 50 пъти. Да, значи... Ето за това мразя този... Как му беше никога? Брок се казва, бе. Аз не мога да помня имена. Да, ако не ще казвам, значи помниш, ти си лъжеч. Лъжечки сме. Тихо сега, тихо, пускай. Пускай, че. Какво? Че нищо. Ще се предизвикам на едно в едно, на Friendly Battle. О, страх ли те? Какво? Още се създава Friendly Battle. Мапа ли? Да. И кой ще е лидера? Не разбрах. Кой ще е лидера? И кой ще избира на какъв мап ще играем? Сега ли ще играем на Friendly Battle? Да. Брат, ако искаш утре да направим отделно видео за това. Не, аре са. Не. Да, айде. Не. Дайте да е. Не. Да. Не искам да се излагам пред всички. Брат, ти без това утре ще кажеш, не искам да го направиш, ще излагам пред всички. Кой няма да го направиш? Аз спазвам на обещанието си. Не ти вярвам. Влизам смело. Ай, пиперка. Ако ще чуете кой наричам пиперка, това е Пайпър, защото буквално се чете пипер. Пиперка. Уж беше много добър с него. Уж. Или като игра с някой с тебе, не е толкова лесно. Ме тапа себе. Кой ще кажа, аз съм тебе едно спокойно. Добре, значи аз сега съм на 805 купи, докато стигна 5800 купи на Squid. Значи, какво? What? Аз съм бил в... Това не са били купите на героя. Да. Че? Да, бе да смисля, че това са били купите. Да. Нищо. Да не коментираме. Да. Добре, не коментираме, защото... Аз съм трагичен от всякъде. Ето...
Кой скин е по-добър? Той нормалния или белия? Пиш, бе, днес ме пита 10 000 пъти, аз си отговорих 10 000 пъти. Ама не питам те, зрителите. Ама те дори не виждат. Кой скин е по-добър? Пишете в коментарите кой скин е Да, по-добър. пишете в коментарите хаштаг нюскин на Боян или хаштаг олскин на Боян. Да звучим като най-кринжовите ютубъри на света по такъв въпрос. Дай. Какао! Трябваше да направя свободен лайн на това, не се получи. Какао! Пати, що постоянно се правим срещу някакви голд плеери? Че аз Може защото по-прилични сезон съм били голата, но сега сме бронз 0. Биш, ти си бронз 0, аз съм голд 2. Не, в принцип аз съм бронз 2. Аз съм бронз 2 на обикновения ранг, но най-големия ранг, който съм сигурна на голд 2, знам не е никак голямо постижение. Между другото, ако ще чуете как направих голд, буквално, бях силвър 2, буквално за един ден стигнах голд 2. И не се шегувам. Не се шегувам. Ти съм сигурно, че половината джинкери са по-добри от нас на брат. Не половината, всички. Всички. Да. Освен ако тя видя не ги гледат наши по-славаци приятели. Ай, то гаден Рико! Обичам по-скоро в мен най-добрия приятел. Аз, не. От своето училище. Което е тъпо. What do you say? Do you wanna die? No. Then don't never say that again. No. Не, приятели, спокойно, аз не съм като тебе. Как сме живели спокойно? Хора, я пишете долу в коментарите. Кой скин повече ви хареса на Squeak? Обикновения или този? Това мен на кефи много повече, защото Боян иска да бъде все по неговия начин. Просто иска да бъда с нормално. Добре ли се? Какво стана? Какво стана? Да, добре. Да, добре си. Че днеска само този Squeak ми е влязъл в ума, брат. Днеска играл само с Squeak. 5-6 игри само съм играл с Леона, с всичко друго. С Squeak, брат. Окей, поне спаднахме с някакви пълните слабаци. Което е найс. Има само един голд. Има само един голд. Предвид, че ако Едгар е някакъв гей, започва да спи. Ако Едгар е гей, какво правим? Те без това 50%. Аз не говори такива глупости. Това са глупости. Тук го получите вече, които играят все да или са слаби, не играят или просто. Те са някакви пълните ботове. Да, верно. Сега буквално Едгар стои, скочите. Хора, виж как ще измамя Едгарчето. Сега. Чакай да сам. Този ми е като водач, знае точно къде са хората. Ставаме невидим. Буквално, значи като съм ставал невидим, пускам два такива клонинга. Аз чуя, каква ми е това мутацията? Не можеш ли просто да прочетеш? Аз почти тук, ама нещо не ми работеше. Значи като си пуснал единия клонинг, той е Едгаредет. Сега казвам. Да. Изи. Брат, изи. Добре, от жълта. Не, накрая сгурнах калтирах един път. Колко Той Едгар пак ли иска да умре? Да, явно пак иска да умре.
И двете направим. Ама бъдат. О, Ратленце! Това се нарича добра игра. Но добра игра, да Аз се не бие Бог. Аз сега ще видя кой бройлер да си взема след Биби. Я пиши долу в коментарите кой бройлер според вас да си взема след Бибито. По-добре покажи какви са кепчета, защото едва ли там какви са кепчета. Да, Значи, откъде си взете? сега ще ви кажа, тихо. Сега ще ви кажа опите. Едната е Кро, която аз мятам да взема, другата е Спайк. След това майче беше Нани. Не, няма как да е Нани. Сега ще ви покажа опитите. Пишете долу в коментарите кой бройлер да избера. Кроу, Спайк, Санди или Амбър. Който коментар събере най-много лайка, него да взема. Макар и малко трудничко, ама... Надявам се това да бъде Кроу, защото да бъдете герои. Пишете долу в коментарите, оставям ви избора на вас. Виж, Кроу е много опи, стрел, престани, нали? Да, това е другото. Днес играхме нов едно и аз го размазах с Кроу, т.е. трябва да се престани. Да, някаква се скривам зад една стена, в центъра и той някакво зад зоната, зоната и някой ме стреля през нас и аз съм kill man. Глиши и съм някой след това Supercell, please fix this. Please! И после Защото използвам измам. Това не е често! играта е бъгава, просто Другото пише... То всички игри са бъгави, като че замислиш. Да, то няма една игра, която да няма бъг. Ама тя за времето си, тя ще ми тогава ще отпусне някакъв бъг. Да. Гравитацията работи както работи са. Добре. Какъв е това Ханк за... Ханк е размазан. Брат, какъв е това Ханк някакво? Да, аз мислих, че Кроу е опи, бе. То хакер ли е? Какво е това, бе? Ма верно, брат! Изстрелва някакви си бомбички с дупе. Стрелва бомбички с дупе, аз не се шегувам. Разгледай, един кил направих аз. Ти някакво стили? 5 кила. 5 кила. 5 кила. Аз имам 5 кила, брат. Моля, повярвайте. Аз имам 5 кила. Имам 5 кила. Имам 5 кила. Това Ханк за Бога има 5 кила. Пишете долу в коментарите кой според вас е по-ОП и кой е по-силен. Кроу или Леон? Как да загубиш вас? Изпал крак. А когато Supercell добавя Годзила, не е добре да научат какво прави Годзила. Защото тя Годзила в Brawl Stars не прави нищо от това, което прави действително в филмите. Да, буквално че е стрелва лазери не от устата си, ами от очите. Трябва да си оправя. Плюс че Годзила не е зелена и не прилича на Бъз. Да, буквално. То Годзила прилича повече на Бъз, отколкото самия Бъз. Тя... Това малко не е възможно. Я пишете в коментарите Меси или Роналдо. Само Роналдо. Само Меси. Само Роналдо. Абе и за двамата съм. Аз си признавам, че Меси е по-добър, но просто сякаш харесвам повече Роналдо. По-симпатичен ми е. Поготин е. Напишете в коментарите Тим Меси или Тим Роналдо. Да. Има много коментари. Да, представяш ли с коментарите да има 1 милион коментари, ние сме. Кога ще ги прочетем тези коментари? Ще се наложи. Какво направи той, бе? Какво направи той, бе? Така как стреля... Това бибито ли е? Добре. Как стреля... Чай, че ми прилича на Мортис. Това е пиратска. Да, верно. Окей, бибито е дето. Оставам 20 на това, друг въпрос. Защо че уби? Хапфън, това главно е много кринж хапфън. Още
съвсем малко става да взема 200 кредита и може да взема Биби. И после се наложи да играеш Биби. Според мен Биби си е доста трудна за игра, защото има някъде една секунда преди да удари някой. И може би новия броля, аз не знам рейнджата. Новия броля има рейнджа на... Мържел го теста. Брат, тя как изстрела 2 удара, бе? Защото има мутация. Каката мутацията? Тя верно е мутирала. Да, бе, Ninja Turtles. Мутиралите тинейджери Ninja Turtles, не знам. Мутиралите тинейджери Ninja Turtles. Да. Бейби, катито. Ако добавят скина на Ninja... Олиш! Ако добавят скина на Ninja Turtles, кои ли герои ще са? 100% бъс някой. Да, то всеки сезон бъс има скин са. Да, някакво, все едно бъс вече е станал основния герой на играта. Да, всички сезони има скин. И то някакъв мега якия. С 3 варианта, брат. Всеки сезон има скин, който има 3 варианта. О, мале Едгар, о, мале скъпа Едгар. Мисли, че мога скочи на кроя да го убие. Ти кеф си отбала, ти мал... Дед. Я просто мрети погледа. О, мале. Мъртъв си, брат. Който е каза. Аз. Мадър няма да взема. 50 на 50 тук или ще спечелиш или не. То, по принцип така е във всички случаи. Кой ще излъже? Some drama. Я пак ми припомни кой ще излъже. Ти. Излагах ли, че не победи? На 50% да. Ти само пет. Да, и половината от тя 50%. Половината на 100% реално ще да загубиш или да победиш. Загубих. Ама спечелих. Ти загуби, ама спечелих май. Ти загуби, ама спечелих. Еми то буквално е така, да бих. Ти кое за такова ли имаш? Какво? Ти имаш кое за игри или такова, където поживаш фрейм игра? Имаме скребата. Аз не пробвам, никой няма да взема мутацията, брат. Да, май да. Да, брат, нещата, които искам да взема, никой не ги взема. Нещата, които не искам да ги взема, винаги ги вземам. Да, то така действат нещата реално. Това е, ти сега ти влизат музика, да знаеш кой искаш, какво не искаш. Това е закон на Мърфи. Каквото искаш не го получаваш, каквото не искаш го получаваш. Да, брат. Получаваш следно да е стар дроп и получаваш някакъв скин на Нита, брат, когато не играеш. Да, или получаваш най-тъпия скин на Шели. Да, бе, брат. 29 джема. Отваряш, искаш скин на другия забир, искаш скин на Шели по някаква причина и получаваш Феникс край. Ама не искаш това, брат. Да, някой. Аз съм мъртъв. Така е Джизъс. 3 в 4. Да, бе, да. Аз направя 3 в 20, 3 в 40, 3 в 50. Това ютубърите, някакъв шортовете в заглавието, 3 в 50, трябва само следи. Обаче пише, аз победих 3, докато съм сам. А то в YouTube канал побеждава 3, ама един след друг. Буквално това е абсолютно различно. Да победиш 3 едновременно и 3 един след друг е абсолютно различно. Да, някой. Давай, върни. Вот това видеото. Мале. Не беше забавно, не. Поигра малко с Куик. Аз ви казвам, че този Куик не вляза в главата. С другото, ти 11 години на 17 не...
To не смачно. Да, залегла. Ние сме много странни хора, казвам ли сме. Не, ти странния нас. Направо. Усещам как ще ги биеме, като има един митик при нас. Аз усещам, че ще ни размаза. Тебе ще размажа. Тебе ще ти размазат много повече от мен. Да, но не мен ще ми направят на палачинка. Може да има едно в едно. Играе едно в едно. Абе едно в едно обаче да играем с Нямам. Да играем с някакъв друг за двамата игри. Имаш ли сквик? Да. Добре. Окей. Утре ще играме. И пише, то остат 3-4 минути от видеото. Тогава начало ти играе едно в едно. Става. Да. Значи, половин час едно в едно, половин час това и така ще го развиваме. Ама не, само когато изцяло едно в едно. Да. Чай, slow напия. Добре, да не убием. Словно, не? Верно, Крон не е чак толкова зле. Ако си силен и знаеш как да браниш хората, е много опит. По принцип. Точно всички играят така, но с Крон особено ба. Ако си слаб, не мога да правиш нищо, ако силен, мога да правиш много неща. Аз силен ли съм? С Крон не си играл никога, за да си силен. Зависи с кой герой. Извинявам. Да, не съм. Но с кой си добър, като признавам. Не, с Леон съм най-добър. С Леон съм най-добър. Извинявай, но знам приятели в училище, които е доста по-добри от тебе с Леон. Да, ама те си доста по-добри от мен като цяло. Не, само с Леон. Но с Куик си не е добър, това е признавам. Той затова при им беше любимия бролер. Не ме убие. Просто сега съм на всичко. Бра! Сега Генгста. ама ти пак си генгста. Айде умри. Раве Дарио. Дарио такъв. Аз добих всичките, бе. Аз горе добих всичките. Ама става. Знакте ме бива първи. Ами, виж, само да кажа, че ако... Само да кажа, че ако... Само искам да кажа, че ако този... Ако Крона не му минаха ударите през стените, с Леон ще да бъда по-добър. Отколкото ти с Крон. Да, съм само ако. Ако ударите му не бяха минавали през стените. Той ако Леон не ставаш, не виждам. Сега съм по-добър от тебе. Ти, например, не си чак толкова добър с Дарио. Напротив. Много съм добър с Дарио. 700 пъти не е на другия аккаунт. И ми е на Gold 3 мастери. Така че много добър с Дарио. Окей, ама с Куик не си. Да. Да, това си е вярно. Да, Да, защото никога не съм играл с него. Но кой пък да знае, може и да съм го добър. ще я пробваш. Не като играх много толкова. Ама аз нали преди малко играх. Това се представи много лесно. Ще баг да пробваш. Че бихме? Ти добре. Окей, станах. Не сме хиляди. О, добре. Още.
500 Legendary Star Trek. Жалко 500 купени са толкова малко. А не бе, почти 400. 430 купени стават. Айде, сега трябва да съберем 429 купи. Ти на колко купи си тук? 950. Тоест 900... 9571. Тоест ми трябва 429. Иначе на твоя телефон на колко купи си? По-малко. 8000? 8500. Колкото те горе. Но стария ми акаунт бях 24 000. Обаче... Първо си загубих телефон за акаунта. И някакъв хакер да го взе. Когато видях как някой играеше телефон с акаунт, беше телефона, който бях щирил. Защото щирил на хакер. Ама вече не е. Winning number one, best of the best. Това е гар. Така е Максито, така е Максито. Така съм и аз. Да, Максито е. И това, което го прави силен. Тебе те драждаш от това най-много трудно. Чувам те два пъти и си мъртъв заради отровата. Да, реално. Не за друга, ами заради отровата. Аз така спечелих. Тя лепна всичко на... Така спечелих 10 пъти. Да. Как съм наистина. Окей, то е... Ти видя ли как отковах Максито? Това звук на ме кивне. Лапко съм. Вече му става 410 купи. Тоест 410 купи. Знаеш кой ще предлагам? Според мен аз съм наистина с Леон. Според мен. Не, може би според мен си не добър с Скуик. Той ги убива всичките. Просто се отивате. Да, в принцип. Скуик е топ едно най-дразнените бройлери. Аз обичам да съм дразнен с Скуик. Не знам дали Кроу е доста досаден. Да, той е топ 5. Той е топ 5. За мен Кроу е първия най-досаден. Ако е първия? Чува се между Dynamite и Скуик. Понеже Dynamite не мога да... Dynamite! Брат, първо има много голям рейндж, второ биете много демидж и трето ти не мога да стигнеш. Той спие с някаква стена, биете много демидж, с два удара те убива и ти не мога да стигнеш. Колко досадно е това? Много. Именно на това. На първо място на мен са ми Кроу, Dynamite и Скуик. Си точен може да се убие. Та да бъде си точно, да мога голямо това. Точно ли е отровата колко бие? 124. 124 отровата? О, това е публикатите. Добре, Чули ме. Печелиме. Айде, здрасти, ние печелиме. Да. Ще го слушам с Леон. Сега ще видиш, че съм по-силен с Леон. Според вас, с кой съм по-силен? С Скуик или с Леон?
Сега ще видите колко съм според. Пишете в коментарите кой е по-добър, Кро или Леон според вас. Според мен са равни. Или по демидж е Леон. Не казвам, че пишете в коментарите как се е. Да. Това е видеото, сега много пишете. Пишете в коментарите да не казвам толкова, пишете в коментарите, да пишете в коментарите, че пишеме много, че казваме много, пишете в коментарите, че не казваме никак, пишете в коментарите, че говорим да напишете в коментарите. Значи хора, не пишете нищо в коментарите, който стига и толкова. Да, само последен път напишете в коментарите. Напишете в коментарите с кой съм по... Да, наистина. Напишете в коментарите с кой съм по-добър, с Леон или с Спайк. Напишете в коментарите. С Куик. С Куик. С Леон или с Куик съм по-добър. Напишете. Долу аут, плиз. И лайкнете и се subscribe до видеото, че отнема само 2 секунди. Много помага на канала. Да. Пълно с 5 клипания може да направите всичко това толкова лесно. Даже с 2 клипания. Да, ама не ти е нужен акаунт, за да лайкваш. За да лайкваш. Не ти е. Аз как съм лайквал, като нямам акаунт? Буквално този компютър сега ще няма акаунт, като ми да лайкна неща. Пробвай, ако искаш. Ето, нямам акаунт. Нямам да правиш акаунт. Аз искам да играя с Леон, защото ще има 10 кредита и това. Просто не го вижда. А то всъщност от Friendly Battle може ли ти да даде такова за това? Не за купичките, ами за това, когато взимаш от героя, например, като го. Мастерите. Да, мастерите. Не бе, всеки ти изиграе в незибата, всяка да секунда на това преклено от изиграе. Добре, значи може ли първо да си взема 200-та кредита и след това да играме на... Така как гамна сме. Цели епизод да играем на незибата. Не ме прекъсвам. Ама ще направим 2 епизода, един с Friendly Battle и друг да събера бибито, не? Но може първо да взема бибито. Не, първо искам да взема бибито. Да, първо искам Friendly Battle. След това представям нещо няма време. Първо Friendly Battle, обещавам се. Това е окей. Бат, тази пиперка е ужасна. Не, колкото крова, когато е да гът ми скочи. Ти сега ще видим някакво кръвно. Брат. Брат, да бе! Как тази пиперка ме снайпва? Постоянно. Да, тя е снайперистка. Пиперка. Не, да, тете. Да, сълно е. Времето е. Easy. Peasy. Very easy. Very easy peasy. Не пъхме на мачата на тези гени на нощите. Какво? Не мачата на тези гени на нощите. Как ти има сблизалка. Двата най-готини героя имат специална анимация за плея гейм. Да. И двата най-добри герои. Да. Time to pro. Поне спозна се тази пиперка. Колко е? Как тя? Кога е струва по 2? Коментирала. Не знам. Това мисля е губим. Значи пиперката по принцип се грозно, но Кирила е още по-грозно. Пишете долу в коментарите дали пиперката ви изнервя. Имам преди Пайпер, така е много. Пиперка. Пипера. Мистер Пипера. Пипера
Перката, брат, перката го уби с един не. Да, бе, някой. Бата според игра Броста. Браво, Брок и Пайпър са прекалено опи с мутация. Да. Първата ми загуба 30 години. О. Значи, така, значи така ще стане. Ако в коментарите напишете, че съм по-добър с Quick, ще си сменя моя фейворит. Моя фейворит бролер с Quick, а не с Leon. Напишете в коментарите с кой съм по-добър и който има и който нали говорим между Quick и Leon. Който коментар има повече харесвания, на него ще си на фейворит бролер. Нали, говориме само с Quick и Leon. Не с другите. Защото с другите са слаб. Не е така добър положението. Да. Само единствено с Едгар и с Рико. И там понякога с Сейдбит, когато има някакъв квест. Този как така ме видя? Дай да сме двамата да... Аз също съм дед. Да, някакво... Качих на 670, като не можем да спочинем. Ето аз пак не да кажа. То дава майк спек за един бой. Не успявам. Аз ти отдолу ти отгоре. Абе, отгоре отиди. Смале. Как съм? Уби го на малко. Къде? Отгоре. Ето го. Брат, да бе! Той като ме наспами. Дай малко джем граб. Джем граб, плиз. Си по-добре. Пича съм добре. Какво гадно ти е, че загубихме? Как ми? Никитка. Къде бе? Морти се казва Никитка. Най-странното име. Най-странното име се казва се казва N-word. Как? Гледам се от Да, брат, Морти са. Да, брат, естествено. Да, брат. Вземи ги те, Вземете ги бързо. Да. Само се всички. Колко обикновено. Гати. Педал. Педал път за колело, педал път за колело, нали се отписа? Да, също. Не, педал път за колело. Айде, бягай! Те!
И ти кажи на тая, на 9 джема, като си мисли, че е центъра в Вселената, трябва да си в центъра. На Вселената. Окей, печелим. Според тебе, кое е по-добре? Един човек да държи тръбната ударна да Един човек да държи всичките джемове, защото той... другите го предпазват. Да, защото ако всички имат по някакви джемове, просто да убият един, другите ще вземат някакви джемове и така няма да се прави. По-добре един да взема джемовете, другите да го правят. Това най-готино с кем в играта, според мен. Аз бях ти, ама няма дъжки на морето. Не, нямам го. Кой скин на реквест? Защото го няма. Най-готино скин това. Не се. Don't mess with my crew. Боба. Боба, брат, ще играм срещу Боба. Бобър. Къде е Боба? Стига, брат, стига, гадно. Три. Не е фън, не е чип, не е нищо. Той ти не си фан на чил, като е бил му. Рик много готин го слава. Ау. Ще елиминатор. Това е може би най-говорещия бролер в играта. Най-готин бой страна някакво. Дори това I'm not sorry, как да съм. I'm not sorry. Аз не съжалявам. Или като колда. Sorry. Съжалявам. Let's do this. Брат, един брат от почти, като някой му каже бот, се обижда. Като някой му каже... Добре. Като някой му каже мраза KFC, той като ти ми те спраща в кадър. Брат, кой харесва KFC? Брат, той харесва KFC повече от майка ми, да сме така. Ял ми. Ама отвратително KFC, брат. И буквално имаш чувство, че няма пластмасно, това е друго въпрос. Сега ми обиждате. Филмовете, които харесва KFC, ще ляваме. Да, нека да не коментирам. Не мен да бадне, защото е мой акаунт. И аз имам YouTube канал, нали ще знаеш. Да, ама то никой не знае за твоя YouTube акаунт. Има повече абонати от тебе. Колко да мислиш? 55. После ще видим това. Ще има 7. След като напсъква на видео изтриха. И що вече не как ще видя твоята? Защото псувах в едно видео и изтриха. Те какво? Псувах в едно видео много сериозно и много изтриха. Пишем, де направиш това в моето видео. И аз тук псувам много малко. Това е моето видео, псувах за... Да не казвам. Добре, можете сега не псувай за нищо. За нищо. Поне в това видео. Като правя видео не искам да го правя. Сега ти казвам, съжалявам, това е абсолютно невъзможно, понеже аз съм много лесно да се така че това е невъзможно. Може да делам на късмета, но нищо не е Невъзможно. възможно, ако имаш много късмет.
Или пък голяма трансформация за 12 път. За тебе в главата е само трансформърс. Някога, да. А в този случай понякога винаги. Смека глава не трябва да се яде. Аз съм тъп да сможа чини, затова когато направим да се яде, така че няма нищо. Като Сокол казва всеки. Спри да говориш тези неща, моля. Пиш пръши ми бабнат канала. Ето го бъдам за това, че казвам, че съм тъп. Но обаче ако ми го бабнат, ти ще си много. Само казвам. Иначе мутацията на Squeak е много яка. Помни? Трябваше супер много. Да, някой супер нали знаете, че той мята една бомба, но обаче мята едни малки бомбички, които имат някакъв много малък радиус. А сега мята някакви супер големите бомби. Което е мега опи. Почти мъртва, врата тровата. Още 2 секунди ще се да умре от тровата. За още 2 секунди. Буквално! Виж! Имам 7 тейкдауна. Буквално вижте си, ще си купили това. Виж ли? По името. Чай, какво? Те са френдове, какво? Защото долу имат едно също. Той ще те в момента, казваш ми, че в момента те са играли от клуб. Защото просто така се казва клуба. Да. Ти може ли ми влезнеш в клуба, който се казва с уникалното име Протото? Аре, не мога. Може вече да се вкъл. Какво? Още сме скарали. Разбира се. Протото! С главна буква. Всичките ли? Не, само пато. П-Р-О-Т-О. Колко такова ти? Да. Да. Между другото, това ти е за 260. Че аз съм да слаб. Значи в моя клуб мога да влиза само прото. С 2000 купи, нали ще намериш някой права? И сега какво се направи? Хора, трябва да приключим това видео. Хора, сори, трябва да приключим това видео, така че чао, ще се видим утре. Така че, чао.